Сладки сънища. И на теб. Инджи, Добро утро. добро утро. Не е ли малко рано? Къде отиваш? Имам работа. Няма да се разберем така, госпожо Инджи. Скъпи, трябва да тръгвам. Много е важно. Моля те. Не ми казваш какво ще правиш, но от уважение няма да любопитствам. Благодаря ти. Какво? А целувка? Ето я. Много те обичам. И аз.